Ако не предприемем мерки за модернизиране на нашата армия, буквално след 10 години ще останем без никакво въоръжение. Така че одобряването от Народното събрание на проектите за модернизация на армията беше крайно важно и необходимо. Това коментира за Национална телевизия България 24 вице-премиерът и министър на отбраната Красимир Каракачанов. 28 години не е закупувано модерно въоръжение. Цялата българска армия още кара с въоръжение от съветско време. Като изключим едни самолети, едни хеликоптери, които бяха купени началото на 21 век, нищо не е купувано и въоръжението устарява. Ако не предприемем мерки да модернизираме въоръжението на нашата армия, буквално след 10 години ще останем без никакво въоръжение. Тоест, то ще устарее и ще трябва да бъде извадено от употреба. Така че за това е важно. Ако те неща се бяха случили преди 10, 12 или преди 5-6 години, процесът ще бъде много по-плавен, много по-лек и нещата ще да се случват. По отношение на исканата му оставка от партията на Воля заради предложението за закупуване на нови изтребители, Каракачанов заяви, че това е евтин популизъм и допълни. Първото нещо, което е в програмата на Обединени патриоти, сме записали, че ние ще вдигнем минималната пенсия до 300 лева. Вдигнахме миналата година, минималната пенсия стана от 164 лева на 200 лева. Ангажимента, който ние сме поели към българските граждани, вдигаме пенсия, ще го изпълним, ако, разбира се, парламента си изкара мандат. Аргумента, че не трябва да се дават пари за оръжие, т.е. да се въоръжава армията и да се модернизира армията, е един евтин популизъм от един човек, който явно вижда, че ако сега има избори, няма да вземе и 0,5% и си търси някакъв електорат, на който да се опре. Ефтин популизъм се. Какво да коментирам Марешки? Ако Марешки е толкова загрижен за пенсиите на хората, да даде ясен отговор. След като има не знам колко хиляди аптеки и колко десетки бензиностанции, какви данъци плаща на държавата? И защо данъците, които плащат, са толкова малко? И му препоръчвам, плащай повече данъци, нали си велик бизнесмен. Плащай повече данъци, ще има повече пари за пенсии. Каракачанов коментира и другата актуална тема от седмицата, а именно решението на Транспортната комисия на Европейския парламент да отхвърли пакета Макрон за превозвачите. Частична победа, но както се казва, докато не приключи войната, тя не е спечелена. Защото те първо предстоят. Това отстъпление, което направи Европейската комисия, е стъпка в правилната посока и прави се и превозвачите, и техните семейства, пък и цялото българско общество да настоява да не ни третират като втора категория хора в Европейския съюз. Ние сме равноправни граждани, равноправни европейци и не може да ставаме жертва на лобистките интереси на Франция, Холандия и още някои държави. Каракачанов посочи, че в момента правителството води преговори, но трябва да бъде много по-твърдо и категорично да каже в прав текст, че не допуска двоен стандарт и че ако сега Европейския парламент не се съобрази с нашето искане, в даден друг момент, когато имат нужда от нашата подкрепа, няма да я получат. За Национална телевизия България 24 Силвия Стоединова.